Вие сте втората част на Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health. Истината, митовете и рисковете около COVID-19, за това ще говорим в следващите минути. Имам удоволствието в студиото вече да бъде професор Асен Балтов, директор на Пирогов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Професоре, ще говорим и за това каква е отговорността да сте начело на най-голямата спешна болница Пирогов. Преди това, кажете ни, от Националния оперативен щаб предупредихте, че вероятно ни предстои трета вълна. Всички вече говорят за това. Такава ли е опасността? Това ли виждате и в нивата на пациенти в Пирогов сега? Не, вижте, ние предупреждаваме, защото виждаме какво се случва в цяла Европа и една от причините за това е, разбира се, тази така наречена мутация или вариант британски, който все повече се хваща в страните от Западна Европа. Това, което се видя през последните 3 седмици, неминуемо ще дойде и в България и затова ние бяхме длъжни да предупредим хората да знаят, че независимо че някои хора смятат, че не се спазват достатъчно мерките, че има и други проблеми. Трябва все пак да имате едно на ум, че този вирус става много по-така лесно се предава и може това да увеличи броя на заразения. А става ли по-агресивен, освен че по-лесно се предава? По-агресивен до толкова, доколкото да бъде по-лесно да се предава от човек на човека по въздушно капков път, но като клинично протичане, поне до този момент не сме видяли да има някаква разлика. Само с спазване на противоепидемичните мерки ще успеем ли да избегнем това развитие, трета вълна на COVID-19? Едва ли ще успеем на 100%, но се надявам да намалим максимално така натиск върху здравната система, доколкото може. Често се говори за това, че хората не спазват мерките. Сега не знам дали е тенденция само в България или в другите държави е така. Кой и как най-често не спазва мерките, професора? Най-често не спазват мерките хора, които са в момента смятат, че няма такъв вирус, че няма такова заболяване, че това са конспирации. Те през цялото време твърдят, че ние едва ли не насило ги караме да носят маски. Но всички видяха какво се случи ноември и декември месец. И наистина дали има такова заболяване или няма. Факт е, че когато почнаха да се спазват мерките и да има някаква дисциплина, когато хората масово почнаха да носят маски, ако забелязате от ноември, това се случи. Случи се и аз ще да ви попитам. И мисля, че това също показва, че малко от малко да бъдем по-така взискателни не само към себе си, и към околните и да спазваме тези мерки, ще ни изведе наистина в много скоро време в едно много по-добро ниво и по-добро, така, да кажем, начин на живот. Все още ли има хора, които вярват, че не съществува COVID-19? Аз мисля, че има, да. И не малко. И все пак има много експерти, които гостуват и на медиите, които се изявяват и които казват, че това е грипче, че преминава много по-леко, отколкото други техни колеги обясняват, че не трябва да сме чак толкова притеснени, че се създава масова психоза. Не мислите ли, че и това обърква хората и това също е една от причините някои от тях да не спазват мерки? Да, обърква ги и ги обърква това, че примерно по-младите хора го карат по-леко и те затова смятат, че карайки го по-леко, това е нещо съвсем така, една проста да са приравнена към грипната инфекция, но в никакъв случай, когато ние се съберем с наши родители, с по-възрастни хора, това, че ние може да го пренесеме на тия хора, не значи, че те ще го изкарат по този начин. Затова и виждате, че най-така широката група от заразения е между 20 и 49 години, а вече след това намалява. Тоест, тези, които са в най-активната си фаза на живот, те са всъщност най-големите преносители на вируса в останалите декади от на хората. Не беше ли казано, че учениците са най-големите преносители? Учениците не от най-малките ученици, а тези, които са от 6-ти клас нагоре, да речем, защото те са много по-активни, постоянно циркулират, за те трудно може да им обясниш, че трябва да седат вкъщи, а и не е редно. Така че там е важно също да се спазват някакви противоепидемични мерки, да носят маски. Нещо, което в началото не им се казваше, че трябва да носят маски навсякъде, но според мен те също трябва да носят маски. Защото видяхте, че от началните училища казаха много ниски нива на заболеваемост, да. След като бяха отворени вече доста време, те съвсем малко бяха затворени по време на втората вълна. Сега трябва да, ако трябва да има и нещо друго да се вземе под внимание, това е, че все пак знаете, че мина и
имаше една много ниска първа вълна и втората вълна, неминуемо част от децата и от учителите са изкарали вече заболяването. Не знаеме точно колко е, защото те не са си правили скрининг за антитела и да видим дали наистина колко от тях са преболедували, но малко или много това също оказва влияние. Ако стигнем до така наречената трета вълна, ще има ли отново затваряне на всичко или поне на моловете, на фитнесите, на училищата също? Това е нещо, което трябва да се вземе като решение спрямо това колко нарастват случаите процентно всяка седмица. Знаете, че се прави на 14-дневна база така сравнение. Ние правиме вече и на 7-дневна база, за да видим каква е разликата всяка седмица. Примерно миналата седмица увеличението беше с 10%. Ако то нараства през тази седмица също с 10%, това в никакъв случай няма да наложи промяна на мерките, защото всички виждат, че в момента имаме около 25% запълване на леговия фонд на лечебните заведения, които са обособени като легла за COVID пациенти. Тоест, ние може да издържиме повишение на заболеваемостта, разбира се, не в някакви експоненциални пикови така завихрени, ако може да кажем, но ако така плавно нараства и в рамките на следващите 2 месеца ние успяваме да се справим с това нарастване, не би трябвало да има проблем. С колко процент трябва да нарасне броя на заболелите, за да се стигне до ново затваряне? Ние казахме, че не по-малко от 1500 на дневна база, но всъщност сметката тогава няма да е на 14 дни, а на 3-седмична база, защото ако заложим, че от тия 1500 остават около 15% в лечебните заведения и ако това го разпръснем в цялата държава, реално ние можем да се справим с порядка на 5000 легла, които са заети с COVID пациенти в момента. Не трябва да позволяваме да бъдат повече от 5000 легла заети в цяла България с COVID пациенти. 25% ли е и заетата леглова база в момента в Пирогов? 20% е по принцип това, което е наложено като така заповед от министър Ангелов, а иначе в Пирогов в момента имаме около 25% от леглата, които са за средно тежки, около малко по-малко от 20% от тези, които са за реанимационни и интубирани пациенти. Т.е. изключително тежко състояние. Наблюдавате ли някаква промяна в симптомите, с които идват болните, в начина на развитие на болестта? Сега по време на втората вълна и след втората вълна, можем да кажем? След втората вълна имаше доста сериозен отлив от пациенти и дори сериозен отлив от пациента, от хора, които искаха да бъдат тествани. Защото при втората вълна се видя едно свръхнатрупване на желаещи да разберат дали не са болни. Много имаше хора с паникатаки. Разбира се, имаше и много, които бяха болни, имаха симптоми. Но това, което в момента виждаме е, че повечето хора изчакват наистина да развият по-сериозни симптоми на заболяването и тогава идват за преглед и евентуално за лечение. И друго ми прави впечатление, че много от хората си купуват бързи антигенни тестове от аптеките. По този начин се опитват да прикрият, ако са се разболяли, и седат в къщи, чакайки да им мине, без да отидат да им се направят пълни кръвни изследвания, клиничен преглед, евентуално рентгенова снимка и допълнителен скенер. Което вероятно усложнява. Да, и идват в малко по-тежко състояние, но слава Богу, от случаите са по-малко в момента. Надяваме се, че тази тенденция да изчакват няма да продължи, а когато имат наистина начални симптоми, е по-добре наистина да дойдат, да ги прегледаме, да видим какво е необходимо за тяхното лечение, отколкото да се крият вкъщи и да чакат да им мине. Тоест, купуват си бърз антигенен тест, който вече е доста достъпен в той е абсолютно достъпен в аптечната мрежа. Той излиза положителен, но те не търсят лекарска помощ. Да. Да. И това какво означава? Има скрита заболеваемост. Защото някои ваши колеги говорят с доста по-висок брой на преминали до момента през COVID, отколкото всъщност има в данните на един информационен портал. Преминали, но не всички от тях са положителни. Значи всеки ден в Пирогов минават около между 90 и 100 човека, които искат да бъдат прегледани и смятат, че имат нужда от някаква помощ, свързана с COVID-инфекция. От тях остават на лечение между 10 и 12 в момента, което значи, че не всички от тях са и за лечение в болница, но ние не знаем колко от тези хора са направили този бърз антигенен тест и са си останали в къщи, не са се появили, не са се
така заявили пред личния си лекар, дори пред РЗИ, че са инфектирани. Професор, все още ли сме на най-ниските нива по вакциниране в Европейския съюз? Не мога да кажа, че сме на най-ниските, просто всички дози, които идват в момента, се слагат. Това изглежда така до момента, защото половината от дозите, знаете, че се запазват за втората бустерната игла, което като са намалени на половина, естествено, че изглежда, че ние слагаме най-малко. Но сега с тези пратки, които дойдоха на AstraZeneca... И това не се ли случва в другите държави, нали? Там не се слагат по две дози? Не, не се... Значи, на повечето места в момента бързат да сложат първата доза, а вече дали ще успеят да им дойде втората доза на време е малко под риск. Докато нашия вакцинационен щаб категорично взе решение, забележете за първите две вакцини, за Pfizer и Moderna, че е редно поради неяснотата как ще идват, дали ще идват своевременно пратките, да се слага половината количество, т.е. първата игла, а задължително се запазва в резерв втората игла на всички вакцинирани с първата. Но това вече, както знаете, от тази седмица с постъпването на първите количества от ваксината на Oxford AstraZeneca ще бъде направено по нов начин, т.е. цялото количество, което ще бъде докарано до края на февруари, началото на март, около 260 000 дози ще бъдат поставени, а вече при следващата пратка ще се остави втората доза, когато по този начин ние ще напреднаме много в вакцинацията. Променя ли се обаче вакцинационния план при условие, че и последната пратка на ваксини Pfizer се забави? Трябваше да пристигне по-рано. Тя дойде, но пристигна дойде. По-късно. Това има ли някакво забавяне? Не, няма забавяне. Това е буквално с един ден. Виждате, че в единия портал информационен за вчера са сравнително малко ваксини се направени, което значи, че те просто довършват вакцинациите и втората доза, но като цяло в момента, в който дойде нова пратка, веднага се преразпределя и се слага. Не се оставя никакво количество, което да е така да едва ли не да не бъде използвано. Ваксината на AstraZeneca, много интересна тема. Знаете, че в някои европейски държави беше забранено поставянето и поне на този етап, докато минат определени клинични изследвания на хора над 65, някъде над 55 години. Ние защо сме толкова смели и ще я поставяме на всички? Защото се видя, че има много сериозни проучвания, които в момента се правят, които показват, че резултатите изобщо не са такива, каквито са представени първоначално. ЕМА е дала такова разрешение, защото до този момент са представени такива клинични проучвания, но в момента върви изключително сериозно клинично проучване на трета фаза, което е в Съединените американски щати, Латинска Америка и Европа, което включва повече от 25 000 вакцинирани с първа, забележете, и втора доза, която е завършена втората доза на 21 януари. И така, че до края на месец февруари се очаква това наистина да се допълни. А защо не го изчакаме и ние? Нищо ни пречи ние да започнем в момента вакцинацията, защото ако знаете, във втора и в трета фаза са включени хора предимно в по-млада възраст. Да. Говорим за трета фаза. Това са активните хора в Министерството на отбраната, военнослужащи, МВР също. Така че хората, които ще бъдат в ЦИК, РИК и СИК също, повечето от тях ще бъдат в възраст, която позволява да бъдат ваксинирани с AstraZeneca, но може би понеже пък там има едно друго искане изцяло да е завършил курса на вакцинация, т.е. и втората доза да бъде поставена, там може би ще бъде с ваксината на Pfizer. Така искате иначе, да кажете, първоначалното че все пак и ние ще изчакаме малко, докато минат тези клинични проучвания, сега ще бъдат вакцинирани. В момента ще бъдат вакцинирани хора, които са до 65 годишна възраст и най-вероятно до края на месеца ще стане на 100% ясно, че могат да бъдат вакцинирани хора с над 65 години. Значи изчакваме и ние, просто не е регламентирано, както в някои други държави. Не е регламентирано. Вижте, ако ние сме служители на Министерството на вътрешните работи и сме заявили, че искаме да се вакцинираме, защото знаете, че това е абсолютно доброволно и безплатно. Защо да не ни се направи вакцината, след като има? Вие споменахте, че е добре общопрактикуващите лекари да вакцинират именно с вакцината на AstraZeneca, защото тя е най-лесна за съхранение. Абсолютно. Тук обаче идва и моментът, толкова ли е нейната ефективност 59,5 и това не е ли много по-ниска ефективност, отколкото на Pfizer и на Moderna? Вижте, това са си така... Влизаме в междуфирмени взаимоотношения.
Аз лично съм убеден, че и трите ваксини, които са на въоръжение в момента в България, вършат работа и могат да бъдат използвани съвсем спокойно. А това, че една фирма казва, че другата фирма не е достойна или взаимно така се опитват да си правят пропаганда на продуктите, това вече не е наша това работа. Това ли е истината? За мен е това. Добре, освен това, общо практикуващите лекари ще могат ли да съветват? Въобще ще се стигна ли до момент, в който имаме право да си избираме от коя ваксина да ни поставят? Това е, може би ще може да стане, след като има достатъчно количество от всички ваксини. Знаете, че чакаме още две ваксини да бъдат одобрени буквално до края на юни. На Johnson & Johnson, CureVac също ваксината, така че влизайки още ваксини, избора става много по-голям. И те отново са векторни. Да, някои са векторни, другите CureVac е информационна РНК, а на Johnson & Johnson и Janssen е векторна ваксина. Ако се тръгне и да се увеличава портфолиото още повече, не знам тогава какво ще стане, но информираният избор е избора, който го правите с вашия личен или общо практикуващ лекар или колегата, който може да е онколог, може да е примерно дори и към мене да се обърне някой да ме пита какво мисля. Информираният избор по-скоро е това, което ще ти препоръча да направиш твой лекар. А не вие сами да решите, че трябва да си сложите определен вид ваксина. Защото вие нищо не разбирате. Аз за това попитах дали така, личните лекари ще ни съветват. Би трябвало те да ви съветват и разбира се да се съобразят с вашите придружаващи страдания, хронични заболявания и така. Защото в началото още мисля, преди да започне вакцинацията и сред лекарите, вие казахте, че ако можете да избирате, отново бихте избрали да се вакцинирате с РНК ваксина. Да. Защо? Защото смятам, че тя най-бързо дава възможност да създадеш имунитет. Виждате, че втората доза с Pfizer е на 21-я ден и реално две седмици след това вече ти си защитен. Докато присъщно за другите ваксини този период е малко по-дълъг. Затова казах, че пак бих избрал Pfizer. Но не, че правя реклама на продуктите на Pfizer, да. Просто смятам, че това е така една нова технология, която ти първо ще се утвърждава не само за тази ваксина за коронавирус, но и за много други заболявания. Имайки предвид обаче, че най-големите количества са на AstraZeneca, вероятно повечето хора ще бъдат вакцинирани. Вижте, най-големите количества, които са заявени, са били на AstraZeneca, но не съм убеден, че след това, което направи Европейската комисия и с закупуването на допълнителните количества от Pfizer, няма да бъдат изравнени. След това пък от друга страна AstraZeneca казаха, че ще намалят своите количества. Ще има, може би, един баланс. Освен това, нещо друго много важно за ваксината на AstraZeneca. Втората доза да бъде поставена между 70-я и 90-я да. Ден, което е доста по-отдалечено във времето, отколкото тези на Pfizer и на Moderna. Това, вероятно, също е по-голямо удобство за лекарите. Това е и удобство за лекарите. От друга страна се оказва, че не е нужно да го вакцинираш човека 4 седмици, както е началното, в началото се смяташе. Напротив, хубаво да си изчака минимум 70 до 90 дена, защото през този период нараства силата, с която организма отговаря и по този начин позволяваш до 90-я ден да се натрупа едно много голямо количество от антитела, след което ти да допълниш с втората доза. Докато при информационната РНК ваксини не е така. Там е значително по-кратък период, да, в който трябва да бъде поставена. Да, там трябва втората доза да бъде поставена. Първият случай е след 21-я ден при Pfizer или 28-я ден. Модерна. Има ли такива проучвания, които биха могли да, така, да констатират дали имунитета ще е по-дълъг след поставяне на РНК ваксина или на векторна ваксина? Не, не са правени такива проучвания. Това всичко е знаете, че в момента се натрупва опит. Първите вакцинирани с векторна ваксина, мисля, че са започнали още от октомври месец. Така че там, за да мине една година и да видим какъв ще е ефектът, ще трябва да доста още време да мине. Единствено китайската ваксина има с нея така по-ранни опити, но тя пък не е векторна, тя не е информационна РНК, тя е третия вид, този с така наречените намалена вирулентност на самите вируси. Т.е. те са обработени по някакъв начин, така че все още има много неизвестни, но те са неизвестни, които по-скоро ще допълват информацията, а в никакъв случай няма да отричат информацията. Т.е. няма да казват, не, тази ваксина трябва да се спре, повече не трябва да се прави. По-скоро ще кажат, да, тази ваксина има действие една година, след една година може би ще трябва отново да се ваксинираме. Или ще кажат, тази ваксина има две години действие, това ще бъде.
Как гледа щаба и страната ни към закупуването на руска и на китайска ваксина? В някакъв етап това ще бъде ли възможно чисто законодателно? Не мога да кажа. На този етап знаете, че някакви съвсем начални научни проучвания има на ниво Европейски съюз, така че това, че Унгария си позволиха да направят закупуването и може би производство, може да покаже едно така добро сътрудничество и това може би ще изиграе така положителна роля за включването на руската ваксина. Що се отнася до китайската, мисля, че тя в никакъв случай няма да бъде внесена в Европа. Професоре, времето ни приключи, но накрая ми кажете каква е отговорността, колко голяма е тежестта да сте начело на Пирогов в тази сложна ситуация? Ами, това ви кажа. Човек, когато е бил директор на Пирогов 3 години, изведнъж му се случи това нещо, вижда, че всичко, което е направил за 3 години, е като един миг в сравнение с това, което го чака всеки ден, когато идва на работа и когато има да решава буквално нови и нови проблеми, свързани с коронавирусната инфекция, защото ние преживяхме изключително много за почти една година стана вече, март ще стане една година. Първо с първите случаи, които бяха в Пирогов, с това как изолирахме клиники, сгради, ги направихме от едни работещи по спешност в едни лекуващи инфекциозни заболявания. Всичко се случва в движение. Да, абсолютно в движение. Колкото и да си мислиш, че си готов, винаги има нещо, което не си предвидил. Но слава Богу, мисля, че отговорихме адекватно на това, което си искаш от Пирогов и винаги съм се старал да бъдем в полза на обществото и на колегите си, разбира се. Много ви благодаря за гостуването в Healthy Morning. Пожелахме си преди началото на разговора ни да ни гостувате за ортопедия и травматология, да си говорим следващия път по-подробно. Надявам се, благодаря. Благодаря. Професор Асен Балтов, директор на Пирогов, беше мой гост. Това е краят на днешното предаване. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане!